Тетанус. Тетанусът се различава от всички други ваксинопредотвратими инфекции по това, че не се предава от човек на човек. При деца и възрастни дори инфектираното става при навлизане на бактериалния причинител при кожа с нарушена цялост, с рана. Обикновено това е порезна или прободна рана. Около 3 седмици след навлизане на бактерия в организма се появява интоксикационен синдром, изразен с главоболие, общо неразположение, спазми на мускулите и на челюстите. Причинителят произвежда дефлотоксин, който се разпространява бързо в организма и е причина за болезни мускулни крампи в областта на шията, крайниците и корема. Спазмите могат да бъдат толкова силни, че дори да причинят счупване на кост на детето и да се наложи лечение в реанимационно отделение. 2 от 10 заразени с тетанус загиват. Няма лечение. Тетанусът се характеризира с нарушено гълтене и дишане, затруднено ориниране и изпотяване, нарушена хемодинамика, хиповолемия, нарушен пулс, ниско кръвно налягане. Гърчовете са много особени. Те са по формата на опистотонус, а не са клонично-тонични. Дъговидно се извива цялото тяло назад, като само главата и петите служат за опор. Това е много тежка гледка. Гърчовете могат да причинят фрактури дори на гръбначни прешлени. Коварното е, че болните запазват съзнание, което прави заболяването още по-тежко. Често е фатално при малки деца и при възрастни хора най-вече.